Дами и господа, аз съм TheGamer351 и днес за пореден път играем Матрицата пътя на Нео. Предишния път минахме може би най-дразъщата част на играта за мен. И сега ще направим един ключов апгрейд, който е Focus Aerial Throw Level 2. Сега ще обясня защо този апгрейд е толкова важен. Както видяхте, например, в миналото видео, когато Нео вдигаше със себе си враг във въздуха и го мяташе към земята, в повечето случаи противниците, особено ако са агенти, се приземяваха на краката си, т.е. не получаваха никакъв демидж от тази атака. Е, вече не могат да правят това, защото Нео ще пада буквално върху тях, стъпил върху лицето им, както видяхте преди секунда на демонстрацията на апгрейда. Така че този апгрейд е жизненно важен и сега можем да продължим с този много важен апгрейд, като вече сме го получили. Consider that in the past 6 months, we have freed more minds than in 6 years. Some of you believe as I believe. I don't want to hear that shit. Some of you do not. You're still only human. It's not to be on that ship and seeing Neo do the things he can do. I wish I knew what I'm supposed to do. You see, set me free. I have a son, Jacob, aboard the Gnosis. Please watch over him. I'll try. The prophecy will be fulfilled soon, but before it can be, the Oracle must be consulted. I don't care about oracles or prophecies or messiahs. You saved me. You saved yourself. I care about one thing. Morpheus believes we will win this war. He makes other people believe it too. I gotta say, I'm starting to believe him too. Link, Morpheus is crazy. That army will never reach the gates of Zion. I hope you're right, Captain. I do not believe it to be a matter of hope, Counselor. It is simply a matter of time. Oh. Upgrades. Да, за съжаление, аз съм малко натупан, така че опа. О! Не внимавах малко там. Оп! Някой ще го отнесе и ще си ти. Ауч! Колко лесно падат, нали? О, не. Това наистина са по-силни агенти, както можете да видите, но можеш да победиш. Да, знам, че мога да победя апгрейднатите агенти и в момента го правя. Просто честно казано, поемам повече демидж, отколкото очаквах. Преди минавах това ниво по-лесно, принципно. Така че да, стига ли гъщини, направо да ги пребием както трябва. Читването е използването на въздушна атака, това е легален чит, слава богу. Опа, оп! С тази атака вече не могат дори да ме атакуват както биха могли по принцип. Ставам силно не впечатлен от техните умения, въпреки факта, че ме удариха, нали, така доста силно. Е, един е умря.
Този също е история, той е последен. Изглежда. Ауч. Напротив, мога. Така че не ме призвика и моето момче. Само че искам само веднъж да го... Да използвам новия апгрейд. Е, може да стане и по другия начин, разбира се. Ау! Насилвам дали. Както и да е, избити са. Станах по-силен отново. Ах! Да, вече можем да виждаме вход. As if I care. Ао. Всъщност тези типове със щитовете все още са... Просто... Тези типове със щитовете винаги са били, винаги ще бъдат проблем. О, не. Не и по този начин. Чупете стените, не възразявам. О, тази атака. Тази повторяемост, това че. Вижте колко е лесна играта, просто не знам как да го коментирам дори. Всичките сложни по комбота, те могат преспокойно да не бъдат използвани. Ай, защо ще ги ползвате при положение, че можете просто да блъскате хора в стените? Опа. What the hell is going on? The meeting's been ambushed. Roland was right. Too many of us in one place. We attracted too much attention. How did it happen? I have no idea, but we can't stop to figure it out now. A lot of folks made it to the exits already, but a few are knee deep in bullets. Morpheus and Trinity are still out there, along with Ballard, Niobe, and Ice. Ballard's in real trouble at some kind of restaurant a few blocks over. Morpheus and Trinity? They made it to the car, but they're still taking fire. You're the only one who can get to the mall. For fuck's sake. People know what it is. Отново мисии от този тип. Отново. Дори не знам как да го коментирам. Този път са всъщност доста трудни, ако трябва да съм честен. Но ще започнем от по-лесните. Именно Captain Ballard. Кой ще направи два сегмента? Защо? 9 мисии. И толкова пак не съм сбъркал с броенето.
Units in position in the rear hallway of the kitchen. Drive the suspect this way. We'll take him out. Това е мисията с пушките, дами и господа. Защото буквално всички използват пушки, включително ние. Така че бих препоръчал да се пазите от тези пушки, тъй като пушките са доста неприятно оръжие за нашия човек Нео. Доста е алергичен към куршуми от тях, ако трябва да сме честни. Е, това е нормално за всеки човек реално, но да. Яш хладилник. Това е фризер. О, не, щупи фризера. А, бягай там, изчезвай. You want help? You get it! Mate. Лошото е, че съм доста слаб с пушки и оръжие от този тип. Което предположи смъртта ми, защото не си гледах кръгта, изглежда. О, да! Пушките. Моя грешка. Фейл за 2 метра разстояние, не ми се е случило до сега. Е, доживях. Гледайте колко кръв взимат пушките, просто това е нормално. Но също е доста нормално, защото както казват агентите, все още не е човек. Е, то беше достатъчно тъп, за да дойде да се бие. Така че ще го отнесе. Ауч, това сигурно заболя. Е, упражняване на практиката с пушката, каквото се прави. Това е друг начин да го миете. Ритате. И толкова. Сега вземете това. I'll stop you, you won't stop me, bitch. Гледайте, не мога му страшу прикритието дори. Way to go. This way. Freight elevator. Operator says there's an exit on the fifth floor. Get back! Опа! Damn it, they sealed it up. We gotta go the other way, through the restaurant. Този пич пое много демидж. Това не ми харесва. И да, прекратихме ембуш. Което е важно. Предотвратихме засада. Оп! Оп! Юп! О! Някой още се стреля. Да. Това бяха всички. Move your arse! Let's get this over with. А изглежда сме от тук, да. I got two shotguns stashed behind the bar. For special occasion. Лайка и кутиера, лес. Не ми казвай. Е, този е мъртъв. Bitch, take this fire.
Но изглежда не издържах отново. Каква изненада. Това се бой лесна мисия. Дяволите. Трябваше да съм те ударил пръв идиот. Ама частичие на обстоятелствата, дами и господа. Не бах ви майката селска на всичките. Тези от не отнасят много бой, но си струва. Ако и свършат мунициите няма как. Можете и да ги обезоръжавате, има си движение за това, но аз не предпочитам никак дори да го правя. Така че ще ги пребием. Нищо особено. Те нямат против. Те са издържали момчета. Блах! Да! Извинявай, моето момче. Изглежда това е всичко след няколко умираници. Къде видя? О, да, бях забравил. Разбира се. Агенти. И то от обикновените тъпи агенти. Което ще рече от агентите, които бия по 10 на ден, вече. Прекалено са слаби. Просто са прекалено слаби. Дори с нормалните атаки ги правя на пюре. Ауч. Не атакуйте, приятеля ми. Наказанието за това е смърт, нали знаете? Точно това не иска да става, както и е. Стига! Не! Ха, излагам се вече, вече се излагам. Сериозно. Толкова пъти ме удариха. Право е тъжно. Е, все пак Балард успя да убие единия. Някаква отеха. Малко ги изпуснах. В интерес на истината. Neo, I know a shortcut from here. I think I can make it. My crew will wait for word from the Oracle, just like Morpheus wanted. But tell him I won't wait forever. Този се мисли за печага, въпреки че му спасих задника общо взето. Нека. И това има своите предимства. Както и да е.
но тук всичко е достъпно. Само една секунда да видя дали не правя нещо правилно. Аха, ясно. Добре, може би ще използвам ревайв веднъж. Струва ми се достатъчно добре. Скип! И коя мисия да избера? Мисля, че щом на тази умрях толкова много пъти, значи всички други ще бъдат трудни. Морфей и Тринити. Това е една от най-трудните наистина. Ето ги имат и Тринити. Страдат по нещо си. Тринити не е прикрита изобщо. Морфей е взел прикритието като истински джентълмен. И трябва да се намеся. Като най-големия пич в вселената, разбира се. Опа! За съжаление това не ги уби, но пак е нещо. И аз също ги уби. Какво направя? Опа! Това не трябваше да става. Ела, ела. Щита джичето за малко да го отнесе, но за малко. Защото съм зле. Сега ще го отнесе. Спокойно. Бам! Бам! Силно не впечатляващо, нали? Но, да, това е то, за съжаление. Много бой. Изглежда и той да умря, да. Но тези нещо взеха да ми източват, това не ми харесва. Се наложи да взема малко кръв сега или след малко. А, сега ще бъде. Но първо да разкарам пича от пъта си. Не, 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 не. Не, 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 не. Това ми трябва. И все пак, убийството е факт. Мислих, че съм ги застрелял тази пичо. Оу! Of a certain type. Neo, there are more SWAT teams en route. We have to move quickly. Искаш гаш, че аз трябва да ги убия? Добре. Може да се уреди пич. Един по-малко.
Двама по-малко. 10 по-малко. Тук най-вероятно ще умра, като гледам нивото на карта си, но все още не ме впечатляват техните умения за борба. Кой там стреля? А, те излязат от тук, да? Да, тук вече става, меко казано, дядо. Но по принцип съм преклено мощен за тези момчета, така че ако не бяха тези съществувате, може би дори щях да имам кръв със приятелите. Те страдат само по мен общо взето, както виждате. Ау, ау, ау. Как оцеля този, не знам. Но Морфей е ударен, което е лошо. Има още един защит, което значи, че най-вероятно се върта. Не, свален, не. Не ме стреляй. А? Това е последното от тях. Още ли има? Още има. А кръв малко, няма ли да ми дадете? Не! Neo, the grenade launcher, now. Не знам къде видях grenade launcher, но аз съм само това и умрях, защото бях на толкова малко кръв. Но, да, изглежда, ще бъде лесно. Neo, there are more SWAT teams en route. We have to move quickly. Знаех си, че ще умра, просто си знаех. Те не си пъстат силите, както вече казах, и затова нивото е трудно. Защото те пичо имат някакви пистолети, с които просто ме правят на дупка. Няма така стрелба. Нео и Морфей не правят нищо. Да, гранейт лонча още е в мен, уж. Не мисля, че ще използвам просто подход, когато дойдат другите. А, не този. Не този. Съжалявам. Съжалявам, извинявам се. Ах.
Това беше местния начин. Сега е време хеликоптерът да стане история. Време е. Neo, the grenade launcher. Now. Само да се появи се пак. Може ли? Може. Приятен ден! Приятен ден, господин хеликоптер! Макар че не стана както очаквах. Такъв съм много. We can take it from here. Make sure everyone gets out in one piece. I'll stay with you. No. We need to prep the ship for departure. Neo. Hurry. И това е за този епизод, дами и господа. Това е за днес. Ще се видим в следващия епизод на Матрицата, пътя на Нео.